Иван Коларов. И аз се чувствам окрилен. Водата на Банкя. Поемам ли на глътки водата или се отпущам в галевните й обятия, цялото ми тяло се преражда, клетка по клетка. Мускулите стават по-пъргави, а смехът ми по-жизнерадостен. И аз се чувствам възроден. Горите на Банкя. Планината ги дипли надолу, като зелени шевици по дългопола дреха. Благодарение на зеленината и цветята, климатът осигурява на града ред предимства. По-ясен от Варна, по-топъл от Велинград, с по-малко валежи от Боровец, по-тих от всеки наш курорт. Тия гори правят курорта чудодеен оазис за отдих и лечение, за туризъм и живеене. Кръгообразните корони на Бора успокояват нервната система и предразполагат към размисъл. Зелените глобуси на клена и липата нормализират кръвното налягане, уравновесяват сърдечния ритъм. За пътя ли се в лятно утро към планината или в зимен следобед за Грача, сред бялата приказка на парковете, гърдите ми пращат от горски резняк. Погледът литва към Витоша и Стара планина, а духът разговаря с естеството. Свободен и силен. И аз се чувствам подмладен. Банкя. Образец на природосъобразно селище във века на техническия потоп. Банкя. Спасителна прегръдка между екология и урбанизация. На такава прегръдка трябва да повери живота си съвременното човечество, ако иска да оцелее. Банкя започва с буквата на благодарността, благословията, бъдещето. Благодаря ти, Банкя.